Здравейте хора, сега снимам буквално е 10 часа и как си почухме с малкия, буквално и си запахме нещо ютуба, гледаме си от време на време видеята, съжалявам, че няма много видеа, буквално ни излиза реклама на България, където пише Visit България или по-точно на български посетете България. Аз първоначално така да си ги мислих, че са някъде другаде, но пък не съм сигурен. Все пак са много хубави, рекламата бих казал 9,75 от 10. Защото все пак, да. Буквално, както знаете, и турци си имат. Но пък, не знам. Такова странно. Та така, най-важното, което исках да ви спомня е, че когато сте нещастни или някой ви е хейтил, не хейтете някой. От другата страна има човек, който му става тъпо и му става гадно. Приемете го. Това беше всичко. Чао!